дете. Ти, дете, Dead man walking. до 18 години. След това дете при тебе не. Ти отиваш при чужди хора, възвисяваш, падаш и ходиш в въздуха. Това вече е магия. Медиум. Силна личност. Можеш да успееш сам. Ти не можеш да успееш сам. Защото ти пречат приятели, които са пропаднали. Мисля, че не. Ти си силен и можеш и сега. Но не искаш, защото си сам. Ти си сам, защото нямаш свои хора до тебе. Имат свои хора, двама човека. Една жена, едно дете и една компания. Ти имаш излъз за чужбина. Ще го направиш, ти го искаш и ще го направиш. Кога? Скоро. Защо? Ще пречакаш този дом. Ти заминаваш чужбина. Кога? Утре. Ти Сериозно така. заминаваш, Един билет за ти заминаваш чужбина. Скоро. Коя ще бъде? Я ми дай. Още нещо има. Чакай. Нека не стане. Но почвам се разглеждаш, че стане. Дай друго. Отпусни. Няма такова разговор. Та ситка, няма тягай така. Не, яш не бъди слънца. Яш не бъди слънца.